Аз съм Каян Димитров, квалификация номер 3 за Пловдив Throwdown, дивизия Men's Skill. Диско е 5 килограма, лоз 20. Е, го е, той е при мен. То с колко? Не дей бързи на повторенията, гледай да се чисти. Vamos con el nuevo trabajo de Cami Torres.
Мойша, наведнъж ги правим по 0 и 2 по 2. Давай! Айде, давай, че.